Най-посещаваното място за разходка в Поморие, особено през лятото, е крайбрежният булевард, който носи името на гениалния български поет Пейо Крачолов Яворов. От дълги години обаче там не е правен основен ремонт. Пейките и осветителните тела отдавна са за подмяна, както и асфалтовата настилка, по която всеки ден минават стотици хора. Чрез местната инициативна рибарска група успяхме да защитим проект, с който да направим основен ремонт на алеята, в смисъл самата настилка, камъка е изподчупен, на места липсва, да направим ремонт на алеята с ново парково осветление, с допълнително зеленина. Договорът е подписан с управляващия орган, но реализирането му ще започне през септември, когато приключи летния сезон. Също ние правим един ремонт на алеята, запазвайки нейната основна функционалност, да си една приятна пешеходна зона, с нови осветителни тела, нови пейки, допълнително озеленяване, за да може да е едно приятно място за разходка на не само на почиващи гости на Поморие, и на местните жители. Предоставената безвъзмездна финансова помощ е на стойност 390 472 лева. Срокът на изпълнение на строително-монтажните работи е до края на 2023 година.